Привет, аз съм Влади Василев. Скъпи приятели, свързахме се с таксиметров шофьор, който се съгласи да разкаже пред нас някои от тънкостите в занаята. Има много таксита в София, които взимат по много пари за малко километри. Това са коли, които са вече изплатени. Тоест те нямат лизинг. Когато е изплатена колата, шофьора може да си направи в нея каквото си иска и никой не му води никакъв контрол обикновено. Това цялото нещо става с една добавка от 1,20 лв, която си е съвсем легална през апарат. Това е единият вариант, който е дребното зло. После вече идват моментите с монтираните устройства, които вече дигат сметката двойно, тройно, четворно, петорно. Кажете малко повече за въпросните устройства. Какво представляват? Малко устройство е, което е свързано с километража посредством с касови апарат, таксиметрови апарат. Тоест разглабя се таблото, монтират се жици, слага се бутон. Бутона може да минава, може да бъде като дистанционно, може да бъде скрит под мокет, може да бъде... Навсякъде може да бъде. Кой е под формата на бутон. Този бутон може да си го натиска точно на всяка минута, секунда. Когато се прецени, когато си реши, когато си пожелава. Когато касови апарат, т.е. таксиметрови апарат е включен да работи, един път след като работи, вече въпросното скрито бутонче с едно натискане мога да качи 10, и 20, и 50 стотинки, зависимо с как е направена, колко е чувствително. Може да минава през радиостанция, може да минава директно през километраж, т.е. може да бъде избегнато при проверка, когато се изключи радиостанцията. Съответно, идват ДАИ, проверяват те, обръщат ти колата и не го намират. А как хората биха могли да се предпазят? Никак. Реши ли един таксиметров да те изпомпи? Ще си те изпомпи. Това е положението. Какъв процент от такситата в София имат, и не само в София, имат подобни помпички? Сигурно 80%. А каква е инвестицията да си купиш помпички? Има достатъчно грамотни хора, които могат да го направят и за 10-20-50 лева без значение. Ето как става номерът. Това е нормалната скорост на цифрите при работещ касов апарат. Когато колата е спряла, например на светофар. Обърнете внимание как се забързват при натискането на златното бутонче. Оп. Наше подставено лице ще се качи в поредната таксиметрова кола. Да видим какво ще се случи този път. В този случай симпатягите от CK удрят в престоя. И дори да сте пътували 15 минути от летището до центъра, се оказва, че 12 от тях са били престой. Поканили сме и служители на ДАИ, които да направят проверка на шофьора и автомобила му. Скъпи приятели, колегите от ДАИ вече проверяват таксиметровия шофьор Копърка. Ние отиваме да попитаме на каква тарифа вози и колко пари е взел. Току-що изминахте 12 км и 300 метра. Разкарай се от тук. Разкарай ми се от главата, бе. Ти разбираш ли за какво говорим, бе? Искам да видя за какво става въпрос. Разкарай ми се от главата, бе. Не искам да ме снимате, бе. Ако обичаш. Престани се с камера. Престани, ако обичаш. Някакви притеснения ли имате? Не, бе, не искам да си контактувам с журналисти. Вие не разбрахте ли го най-после? Да, ние искаме да си контактуваме. Слушай, момченце, казах ти, че излъчиш ли го това, което снимате, ще ви съда. Махни ми се от главата. Разбираш ли за какво говорим? Не. Защо да се махна? Аз имам няколко въпроса към вас. В момента ме проверяват. Махни се от тук, бе. Разбрали, бе? Абе, махни се, бе. Махни се, ти казвам, бе. Случайно да имате някакви от така наречените помпички във вашия автомобил? Чували ли сте за тези автомати? Не желая да се контактуваме, бе. Разберете, бе. Кажете, чували ли сте за такива помпички? Ох, майко ми. Колко пари взеха на момичето? Касовия бон е за 27,80. 28 лева. Да. Преди имаше по 80 лева. 80 лева сметка? Да. Коя фирма ги вози за такива? Ето тази. Стил Транс. Стил Транс ще освободи място в портфейла ви. Стил Транс. Освободете портфейлите. Стил Транс. Портфейлът ви ще изпадне в транс. Имате ли помпичка в кола? Разкарай ми се от главата, бе. Нямам помпи, не се занимавам с глупости като вас. Моля ви се, ако обичате, разкарайте ми се от главата. Ние се занимаваме. Не, бе, разбрали, че не желая да бъда с вас в момента, не с глупост. Момченце, ще ми скараш от нерви, ще удара. Плати ли ви? Марш от тук, бе! Върнахте ли рест? Ще остави ли? Не се шутове, казвам. Шутове ще отнеса. Колко бакшиш ви остави? Не изкарвай от нерви, бе, момченце, разбери, бе. Разкарай ми се от глава. Господин Ангелов, какво установи проверка? По касов бон отговарят тарифите. Но има един много съмнителен момент с 12 минути престой. Където аз го попитах шофьора, че престоя е така, доста ми се струва. Той каза, че 4 пъти го е спирал един и същи светофар. И се събрали 12 минути престой,
което са 8 лева. Къде стояхте 12 минути? Тогава ли пуснахте помпичката по време на престоя? Така ли стоят нещата? Кажете. Ако не сте се усетили, малко по-рано ви напомпахме и то в ефир. За разсеяните показваме отново. Така че, докато се возите в такси, очите на 4 в касовия апарат. Успех! Скъпи приятели, ние от Господар на ефира продължаваме да следим некоректните таксиметрови шофьори. Това е за сега от нас, за Господар на ефира Влади Василев.